Какво става YouTube? Здравейте и добре дошли в новото видео на канала Training Made Simple, мястото в което тренираме по-много, а не повече. В днешното видео ще ви покажа тренировка за крака, която няма да срещате в интернет. Тя е за напреднали, ще използваме много техники, които са само за средно напреднали и напреднали, така че за тези от вас, които тренират повече от 3 години, имат застой в резултатите си, искат да изпитат нещо ново, различно, което да им помогне така да разнообразят тренировката си, може да останеш до края на това видео и те съветвам дори да си извадиш и лист химикалка, с която да записваш всичко, което ще ти кажа. Ще обясня за анатомията на краката, кои мускули участват, как да ги натоварваме оптимално, как да се справяме с застоя и реално то Progressive Overload, можем ли да го манипулираме с нещо друго, а не само с тежести, както повечето хора си мислят. Отиваме към залата и пръскаме. Никога няма да бъда предател, за нашето време съм като писател. Така, преди да започнем, естествено загрявка, в която да си активирам бедрата, да си активирам нервната система за предстоящата тренировка, тъй като е изключително интензивна. Трябваше да си почина тая седмица, за да мога да започна новия блок от тренировките, който е доста интензивен. Малко така обърнах внимание на възстановяването, за да мога да съм готов за натоварването, което ще предстои. Имаме 5-6 упражнения. Фокус предни бедра. Имаме само едно упражнение фокусирано за задно бедро и едно упражнение български клек, което е в края на тренировката, което така ще акцентирам върху задните бедра и задника, но ще ти покажа след малко. Така, няма как да правиш интензивни тренировки и да не подготвиш ставите за тях. Така, мобилността е нещо, което много от вас пропускате, но е нещо, което ако вземеш под внимание, може да увеличиш обхвата на движението и съответно да активираш повече мускули, да вземеш по-голям бенефит от тренировката. Така, това, което ще направим тук са няколко неща. Първо, започваме с супер серия. Тук си на доктор машината, ще ти кажа след малко защо. Това, което ще направим тук, като по-специфично няколко техники ще ползвам за напреднали. Първата ще бъде отпускането и свиването на пръста на краката. Прасеца пресича коленната става и когато отпуснеш ходилото, съответно и прасеца, може да активираш повече задното бедро. Само че тук ограничението е с тежестите. Не трябва да използваш кой знае какви тежести. Този блок е малко по-интензивен. Тук ще използвам по-големи тежести. За да мога да си го позволя това нещо, когато сгъвам краката надолу, съм в контрашпиц. Когато отпускам нагоре, отпускам ходилото. Използвам темпо 3, 1, 1, 2. Тоест имам 3 секунди отпускане нагоре, горе 1 секунда, 1 секунда връщам и 2 секунди задържам. Втората техника, която ще приложа, е облягането напред. Когато се облегна напред, мога да разтегна още повече бедрото. Болката е брутална в най-горната позиция. Така, без почивка отивам на адуктор машината. Това е машина, която се пренебрегва доста, но тя ще ми послужи да загрея доста мускулите по адукторите. Те са няколко: адуктор лонгус, адуктор магнус и също така най-дългия мускул в човешкото тяло – сарториуса. Тези мускули участват като стабилизатори в следващото упражнение, което ще направя – хакинг клека. Тази комбинация от двете упражнения ще ми подготви бедрата да са максимално стабилен на хакинг склата с едно и също темпо. Тук отпускам 3 секунди, 1 секунда задържам, 1 секунда връщам и 2 секунди задържам. Така, време е за последните серии. Освен всичките техники, които ползвах с спускането на ходилата, с облягането напред, а за последната серия добавям още 2 техники. Първата е, че използвам 2 типа дроп сет. Имаш 3 вида дроп сет. Първият е weighted дроп сет, този, който най-вероятно познаваш, този, който намаляваш тежестта. Това трябва да бъде между 10 и 30%, аз ще използвам 20%. Втория вид дроп сет е механичният дроп сет, този, който или променяш позицията на тялото, или избираш друго упражнение, което е в по-лесната му форма. И третия вид дроп сет, Range of Motion, ROM дроп сет, или промяна на обхвата на упражнението, т.е. скъсяване на обхвата на движението, с което да ти помогне да направиш още няколко повторения. Това, което ще направя сега, освен всичко останало, което ще направя, след последното повторение, което ще ми бъде отказа,
ще направя дроп серия, weighted дроп серия. След като направя отказ, ще направя и механична дроп серия. Ако сега, допреди малко съм бил облегнат напред, сега ще се облегна назад и ще направя още няколко повторения. И третото нещо, което ще направя, е като отпусна краката горе, да остана в напрежение и да използвам техниката Stretched Hypertrophy, което ще означава, че остана в най-дългата позиция на мускула за 20-30 секунди. Това е нещо брутално. Особено след всичко, което ще направя. Да, това беше отказа. Бара 20%. И то оставам тук. И сега механичния дропсет. Ако паршали. И стречите. Не трябва да отпускаш краката горе и тежестта да се отпуска. Трябва краката са отъбране. Сега това, което ще направя тук, като по-различна техника е, че след отказа ще направя пак паршали, както направих мале, направо ми гръмнаха задните бедра. Тоест, като направя отказ, пак ще направя паршали първата 1/4 от движението, докато приключа курса и така. Между тежести, с които работя, с тези тежести не съм работил. Почивката си оказа думата. Една седмица почивка, изобщо не съм нарушавал храната, съня ми е под всякаква критика. Единствено и само съм правил почивка от тренировката, спа по 5-6 часа може би. Сега, това, което ще направя тук, по принцип слагам ластици, за да ми улесни долната част на упражнението, само че ползвам техника, която се предполага, че претоварва точно тази позиция. Техниката се казва Eccentric Isodynamic Contrast. Това какво ще означава? Имаме две фази на повторението, които ще са изометричната и динамичната. Тоест това означава, че долу в най-долната позиция, затова няма да сложа еластик, имам 8 секунди задържане и след това динамично се изправям нагоре. Това е Isodynamic Contrast, защото имаме контраст между двете фази на повторението. Изометричната и динамичната. Както виждаш, почти без тежести. Ще сложа някакви тежести, но това упражнение се прави почти без тежести. В началото на тренировката казах, че тренировката е интензивна, обаче няма тежести. Много хора бъркат интензивността с тежестите и с почивките. Интензивността е свързана с нивата на усилие, а не с това колко почиваш между сериите, нито пък с колко килограма си вдигал. Единствено и само RPE-то. Тоест, нивата на усилие. Как да оцениш нивата на усилие? Ако има скала от 1 до 10, 10 означава отказ, 9 означава едно повторение от отказа, 8 означава 2 повторения от отказа. И така стана идеята. Както виждаш, на всяко едно от упражненията започвам с 7-8 RPE и сега започваме с 9 и 10 RPE. Просто нямаш идея за какво напомпване става въпрос. Това е с цел мускулна активация. Това е първото нещо, което трябва да вземеш предвид, когато има някакъв застой в резултатите. Виж, че са около 5 компонента. Методите, с които можеш да пребориш застоя. Но ако трябва да обобщя за мускулната активация, темпото на повторението, всички тези техники за напреднали, изометричните задържания, тези техники като Isodynamic задържанията, контрастите. Това са все техники, с които можеш да подобриш мускулната активация. Подобрявайки мускулната активация, можеш да активираш повече моторни единици, с които да активираш по-голям обем мускулна маса. Малко ще кажа за видовете моторни единици. Така, видовете моторни единици са основно 4. Първите ги развиваме, когато прохождаме, тъй като те са най-лесни за активация. Те се активират при необикновените биологични и физиологични движения, които изпълнява човек. Втория вид са тези, които начинаещите развиват. Тоест вече имаме някакво натоварване чрез гравитацията, нали? Използваме тежестите. Третия и четвъртия вид са за напредналите и за средно напредналите. Съответно, третия са за средно напредналите, тези, които имат доста добър контрол върху тежестите и така нататък. И четвъртия вид моторни единици най-трудно се активират и съответно обаче активират и най-голям брой мускулни влакна. Съответно, от тях и може да имаме
най-ползотворен ефект върху хипертрофията, върху силата и така нататък. Проблема е, че повечето от вас, включително и аз бях там, тренират всеки ден различна мускулна група. Това са неща, които писват. Съответно, първо, че почват да писат психически и второ, и резултатите почват да спадат. И рано ти не можеш да постигнеш резултатите, които искаш. И това сме за последната серия. Абе, само аз ли съм така? Или ти харесвам някаква песен и докато не ми омръзе, я въртя на реплей, братче, по една седмица. Това беше скандално добро. Така, продължаваме с лека екстензията. Тук също имаме техники, които ще използваме. Мале, гръмнаха ми краката. Тук хидратирайте се по време на тренировка, моля ви се. Тук единствено и само манипулация с темпото, нищо друго, освен на последната серия, в която ще вкарам лонг паршали, които ще бъдат в първата една четвърт на упражнението. Но за сега само темпото и естествено станам доста сериозни тежести. Имайте на предвид, че пак с какви тежести работиш, няма никакво значение. Единственото значение е нивата на усилие. Забравих да кажа нещо. При техниката на хак склата, ако това е платформата, а това са ти краката, да буташ напред самите ходила, за да можеш да активираш още повече бедрата. Това работи брутално добре работи. Май забравих да кажа колко серии, колко повторения направих на хак склата. Направих 3 серии по 8 повторения, с 8 секунди задържане долу в долната позиция. Като там краката са горе-долу между 100 и 120 градуса. Ето това са някъде 120-30. Ето тук някъде. Така, за последната серия, това, което ще направя, са паршали, само че в първата една четвърт от движението, т.е. само в първата една четвърт. Много трябва да си внимателен с тия техники, които ти казвам. Както виждаш, в началото започнах с няколко техники. Лека по лека обработвам, за да мога да стигна до хака. Там това е много тегаво с изодинамичния контраст. Това са техники, които много добре трябва да се... Не са просто някакви техники, които си измислям и просто ги вкарвам в тренировката. Те са много добре, аз много добре съм ги планирал и много добре знам къде какво искам да направя. Реално мога да ти дам обяснение на цялата тренировка детайлно, но няма да влизам до там. Обикновено, ако си напреднал, ако тренираш повече от 5 години, би трябвало да можеш да направиш същото. Няма никакво значение, че аз съм треньор и че съм влезнал в детайлите и че едва ли не разбирам повече от теб. Ако ти си човек, който наистина тренира повече от 5 години, ти трябва много добре да знаеш какво правиш. Много добре знаеш какво искаш да направиш в тренировката, кои стресори натоварваш, коя крива на съпротивлението използваш. Това са все неща, които ако не знаеш, най-вероятно много бързо влизаш в плато и там оставаш. И това води и до отказване. Това, което ще направим тук, пак отново доста техники ще използвам, но ще започнем само с Myo Reps. Първите две серии, което означава, че правя между 10 и 15 повторения и след отказа 5 секунди почивка, 5 повторения, 5 секунди почивка, 5 повторения. Така ще направя 2 до 3 серии. Принципно е препоръчително да се правят не повече от 2 серии, но аз май ще направя 3, тъй като на третата искам да добавя още 2 техники, за които ще кажа след малко. Продължавам с първата серия. Сега тук това, което можеш да направиш, е да сменяш позицията на стъпалата. Реално сменяйки позицията на стъпалата, може да напаснеш структурата на ходилата, тъй като доста стави участват, въпреки че не участват активно, служат като стабилизатори. Говоря за тазбедрената, колянната, глезената става. Което означава, че нагласяйки позицията на стъпалата, можеш да разбереш в коя от всички позиции ще активираш най-добре прасец. Аз използвам тази позиция. Виждаш, петите са ми малко изнесени навън. Имам секунда горе, бавно слизам надолу. Моля ви, забравяйте ексцентричната част, слизате максимално надолу. 5, 4, 3, 2, 1. Тук нещо, което много хора пропускат, е да заключат горе колянната става. Когато отключиш коляното, ще активираш бедрото ти. Това означава, че може да си много по-стабилен. И второ, пропускайки леко колянната става,
може да активираш много по-добре деструктивния месо, тъй като той пресича коляното става. Когато е заключено коляното, не можеш да опънеш хубаво прасеце. Когато го отключиш, можеш да направиш по-добра плантър флексия. Така правя още една така серия, няма правя трета серия. И след като направя отказа, ще направя пак паршали, пак в първата 1/4 от упражнението. Long length паршали. Пак също нещо правим. 10-15 повторения до отказ. Максимален стречинг до-долу. Всеки един мускул в човешкото тяло е много по-силен в най-разтегнатата му позиция, т.е. от тук до тук, и затова ги правим тия long length паршалите. Като бях малък, нямах никакъв прасец, обаче в момента това може би е една от мускулните групи, от които най-много се гордея. Не защото ми е супер развита, ами по-скоро защото беше нещо, което нямах, обаче успях да развия във времето. Някои хора казват, че предмишницата, пикалото и прасети са ген. Не мога да се съглася напълно с тях, но това, което бих казал, е, че прасеца се състои от малко по-различни мускулни влакна и доста сухожилия. Както знаеш, имаме бързи и бални мускулни влакна. Прасеца се състои от мускулни влакна, които изискват повече разтворения. Така че прасеца при мен тръгна, когато започнах да го тренирам с пълния му обхват на движението. Това, което видя пълна плантър флексия и дорсифлексия на глезена. Това нещо можеш да го развиеш първо чрез работа за мобилност и повече повторения. Какво имам предвид под повече повторения? Повече от 8 повторения. Това, с което продължаваме бързки клек от дефицит. Като тук ще ползвам техниката 1/1/4. Отново имаме такива long length integrated partials. Какво са integrated partialите? Long length partialите са на края на серията вече като направиш отказа, докато тук са integrated, т.е. са в самата серия. Винаги започвам с по-слабия крак. Това го прилага и също така и на ръцете. Слагам крака по-напред, за да мога да активирам повече задника и задното бедро. Имаме 1, 2. Раз. Да. Като прави впечатление, започвам отдолу, не отгоре. Опъваш крака, така можеш да си провериш къде точно да стъпиш. Опъваш крака, хоп. Тренировките до отказ са задължителни, но е препоръчително да не ги правиш всеки път. Тоест, ако имаш, както аз сега правя блок, който е по-интензивен, правя една единствена серия. Така завършвам този епизод, в който те опитах да покажа някакви техники, с които да разнообразиш тренировката си. Малко стойност, която да бъде нещо по-различно от това, което се свикнал да виждаш в интернет. Това, между другото, е много яко за след тренировка. Това е масажор. Да отпуснем мускулатурата, да активираме парасимпатиковата система. Абонирай се за канала, ако ти е харесало. Също нещо много важно, което искам да ти кажа, в линка под описанието може да намериш нашата скоркарта, от която можеш да разбереш какво е моментното ти физическо състояние и така да разбереш някакви инсайти за себе си, къде се намираш в момента и какви може да са своите дупки. И това е горе-долу. Ти верно ли си мислиш, че няма да ти покажа какво е след тренировъчното ми хранене? Айде с мене! И така, намирам се в Arnold Food. Пада ми батерията, затова много набързо. Имам картофи и салата. За наболния прозорец. Само да вметна. Няма нещо такова, в което да се казва трябва да ядеш веднага след тренировката или трябва да ядеш след определено време в тренировката. Това, което трябва да направиш е да имаш достатъчно протеини, достатъчно макронутриенти в края на деня. Храната след тренировката е важна по-скоро за това да се намалят нивата на стресовите хормони, като адреналин и кортизол, които след тренировката са много големи. И не си гледал видеото за адреналин и кортизол, убиеца на кортизол, въглехидрата, само че преди въглехидрата, особено ако си вкът салатата преди самото хранене, ще помогне да се задоволиш глада за по-дълъг период от време в деня. Супер малко количество картофи, те съдържат много малко въглехидрати, но пък са много обемни. И това е друг трик, който бих ти споменал. И естествено и месото вече, това е най-обемно месото в това хранене, но това е което много ти каза след тренировъчното хранене. Няма значение кога ще ядеш. Има значение да ядеш след тренировката, за да намалиш нивата на стресовите хормони, да влезеш по-бързо в парасимпатикова система и да намалим нивата на стрес. И това е. Благодаря ти, че остана до края на видеото. Чао и до скоро!